Това е процесора на това дърво. Има захранване. Има две захранвания, забележи. Да, две захранвания. Хард диска му изчезна безследно. А не там под завивките. Ето му процесора. Върди малко шука. Ето му охлаждането. Това му е видеокартата. Друго. Рамта. Чакайте, нека тук беше. Това е вентилатора. Ето и рамта. Гледайте сега, значи като сложим всичките тези работи, нали? Пуснем и всичко. Чакайте сега. Ето го процесора, нали? Виждате го. Така. Затваряме цялата тази работа. Така. Правим едно жбуржен бараджа, едно коктейлче. Правим е така. И сега ще видите как работи с Windows 7. Сеща. И така продължаваме нашия велик клип за нашия велик компютър, на който тук що инсталирахме Windows 7. Така. Да го покажа аз. Значи ето видеокарта. Много не се вижда, чакайте малко ще го наклоним. Ето. Всичко. Работи вентилатора, ето виждате. И ето Windows 7, да ще ме си пуснали музичка. И е така всичко, бачка. Това беше от нас.